Здравейте, приятели! С вас съм аз, Делчо и Healthy Life Academy. Днес ще разгледаме един лесен и ефективен начин да изчистим от нас, да неутрализираме негативните емоции, които сме натрупали. И така, да започваме! Често ние хората в нашето ежедневие събираме стрес. Попадаме през деня в различни ситуации, където се случват с нас събития, които нашият ум дефинира като не много добри за нас. Тогава ние изпитваме отрицателни емоции, събираме стрес, случват се събития, които не сме очаквали. Очаквали сме едно, но случило се е друго. Случват се събития, където може да сме се изплашили. Получили сме някакво силно вълнение и в нас се събира стрес. Обикновено при жените се събира повече стрес, отколкото при мъжете. Сега в съвременното общество има много различни методи, техники за справяне с стреса, за изчистване от стреса, от натрупаните отрицателни емоции. При жените обикновено по-бързо се трупат отрицателните емоции, отколкото при мъжете. Мъжете често, за да се изчистят от отрицателните емоции, отиват на някаква активна физическа дейност. Играят в футбол, отиват на фитнес, така чрез изпотяване, чрез активна физическа работа, мъжа може да се изчисти от отрицателните емоции и да се освободи от този стрес, който отвътре го тормози. При жените обаче в повечето случаи това не работи. За тях е важно да се изговорят, всичко това да излезне чрез говор. Какво можем ние да направим в тази ситуация, обръщайки се към молитвата? Когато усещаме, че ето в един момент от деня започваме да усещаме как в нас вече се събира някакво количество недоволство, едно такава напрежение. И усещаме, че това напрежение започва да расте и след някакво време, можем така да издържим известно време, преди да избухнем, преди да се случи нещо, което да предизвика вече изригване на тези отрицателни емоции навън. А много често това е нещо съвсем дребно и много често това се случва, когато сме в къщи с нашите роднини и близки. И разбира се, ние в никакъв случай нямаме желанието да нараняваме нашите близки и роднини, като се изчистваме емоционално върху тях. Какво можем да направим? Тъй като природата на емоциите е енергийна, това напрежение, което е в нас, този стрес, това е енергия. И всякакъв вид енергия може да бъде трансформиран, преобразен в друг вид. Най-големите майстори и вълшебници в това отношение на трансформация на негативни емоции, разбира се, това са Христос и Богородица.
обръщайки се към Христа и към Богородица, чрез милосърдието, ние можем да трансформираме всякакъв вид негативна емоция в радост. И може да не е само в радост, може да е в друг приятен момент, който си пожелаем. Но най-удачно ще е да трансформираме в радост. Затова, когато усещате, че ето, има натрупани в нас, във вас вече някакви състояние, някакво напрежение се е натрупало, тогава можете да се обърнете към Христа и към Богородица. Господи Исусе, Света Майка Мария, моля ви се сега, помогнете ми да трансформирам всички негативни емоции, чувства, състояние в мен в радост. Чрез вашето милосърдие. Нека сега милосърдието на Бога да стопли и озари моето сърце с Божията радост. Благодаря ви. Благодаря ти, Господи, че ми помагаш. Използвайте молитвите, обръщайте се към Бог, чрез милосърдието да бъде променено вашето състояние. Това е най-лесният начин да се случат нещата. Разбира се, вие можете да се молите с ваши. Аз дадох пример само. Можете да се молите така, както ви идва отвътре. Важно е да помолите чрез Божието милосърдие да се трансформира вашето състояние от негативно в радост. И пожелавам ви лесно трансформиране. Пожелавам ви да вървите все към по-добро и по-спокойно и смирено състояние. И нека вашият дух бъде силен като Бога. До скоро и до нови срещи!